През последните години у нас стана изключително популярна оздравителната система на академик Нурбеков. Методиката се отличава с това, че е действена. В основата ѝ е софизмът, учение на мъдростта, което принадлежи към класическата философска традиция на изтока. Тя обаче е адаптирана за европейския човек. Основната идея на суфите е сърцето с Бога, за ръцете труд. Системата на Нурбеков не е насочена към лечение на конкретни болести. Тя има за цел да върне нормалното състояние на организма, да отстрани стреса. Системата на Нурбеков се основава на регулация на физиологичните процеси чрез контрол над емоциите. Той е разработил дори техники за управление на чувствата. Система се базира на основни принципи на организма, негова способност към самовъзстановяване. Вот сега, даже в настоящий момент, мозг контролирует жизнедеятельность на организма, постоянство на внутренней среде, на кровта, него на гормоны в кровта, наблюдает температуру на околной среде, влажность на воздухе. Так что все эти процессы все контролируются с мозга. И организм способен да се восстановя. Через восстановление на эмоции, через пробуждение на положительные эмоции, в сущности, человек влияет на тези внутренние процессы. А от кога существует тази система и как всъщност е открыта? Тя е основана на принципах древней медицины, источной медицины, която основатель является Авиценна, або Али ибн Сина, плюс современные знания. Плюс древние медитационные практики. Те существуют в таких вид, в кои-то не преподаваемые сега, около 25 години. Около 25 години тя отшлифовывалась, като диаманта, сега в ней няма ничто излишне, и не требует ничто да добавя ко мне. Человек может достигнуть результат именно в таков вид, в каков тя существует сега. Господин Нурбеков, Мирзакарим Санакулович, той автор на тази методика, той собрал наиэффективные упражнения. Скажем, за да быть человек здрав, необходимо да има здравый гръбначен столб и ставы. Через ставы минава энергия, и ако ставы затворены, негывковы, лоша, скажем, малка подвижность, человек не использует всички возможности, кои тому дадены, тогава потоци на енергия се блокират. Това е сякаш врати, които е затворени. И когато работим с възстановяваме стави, общо течение на жизнени сили в организма се балансира и общо състояние се повдига. Възстановяване на гръбначния столб позволява да примахна възрастно нарушение, когато гръбначен столб лекичка така скосява или се свива, не знам как по-български верно да кажа, прищипване устранява, межпрешлени херни се устраняват благодарение на специални упражнения, специална подобрана гимнастика. Това е лишь един от 10 пъти, 10 начина за възстановяване на здраве на курса. Защото освен гръбначен столб става, трябва да имаш здраве кровеносни съдове. И когато човек мало се движи, когато той недостатъчно динамичен или не спортува, или спортува невярно, неграмотно спортува, кръвеносно-съдове могат да бъде същата спящи състояние, като капиляри. И човек благодарение отново на специална гимнастика, плюс на дъхателни упражнения, възстановява кръвеносна система. Като следствие, ние виждаме, че се подобрява мозъчно кръвообращение, изчезват главоболие, се подобрява работа на сърце, нормализира дейност на вътрешни органи и отново же общо самочувствие на организма се подобрява. И това е само втори път за възстановяване. Основна работа, база за всички тези упражнения, за да бъдете ефективни, необходимо възстановяване на емоционална сфера. И затова има отново специално упражнение. Основна задача на първо оздравително ниво – да успее човек да се научи да се върне в спокойствие от различни емоции.
какие бы ни были эмоции, той поема навык во время на 10 дней, как да се върне спокойствие. Через разлюляване на емоции в една посока в друга и връщане в спокойно състояние. И това вече му дава възможност да управлява със своите емоции в живота. Следващия, освен тренировка на емоции, това е тренировка на черти характера. Кажем, човек има навик, има като черта характера раздразнителност, да реагира прекалено на определени дребни неща. Или да се гневе, влиза в гняв. Или да се обижда. Или да става мнителен и мисля за нещо, което не струва това. И по такъв начин той отдава, се отдава на тази емоция и губи капацитет на своето внимание, състояние, което мог би насочи на постигане на цели, на други съзидателни задачи. И наша задача да науча човека как осъзнато да промени своето поведение и състояние. Кажем, човек иска да промени, но не знае как. Значит, ние тук не можем нещо направим за сам човек, за него. Той трябва да взима под осъзнато своето поведение. Той сам търся, в какви ситуации той е ефективен. Негово поведение наистина подобрява отношения с хора, помага му да постига негова цели. А в какви ситуации той губи за сметка на своето поведение. И когато той първо намерил, где им прави грешки, после той помислил сам, а как трябва да промени поведение, за да става по-ефективен, за да постигне своите цели. Може би там, где не съм решителен, трябва да бъде решителен. Там, где не съм уверен, трябва да бъде уверен. А там, где съм груб, там, може би, трябва да бъде по-гъвкав, по-мегък. И той сам търся решение, а ние го научим как да тази черта характера да става навик някакъв. Как да натренира този ново състояние. Така че той сам прави анализ. И това, както аз казах, това е също един от пути възстановяване на организма. Освен това има работа, съзрение, гимнастика за очни мускули. Упражнение за релаксация на очни мускули, за почивка. Защото една от причина на загуба на зрение, за намаление на зрение, това е пренапрежено очи. Съвременен човек, той много гледа в компютъра, часто имат сухост на очи, хора, които идват на курса, и хронично напрежение. Масаж на биологично активни точки. За гинекологическа сфера, за урологическа сфера при мъже, това е масаж на полова система, но аутомасаж, който човек сам напряга и отпуска определена група мускула по време на определен време, кажем 10 минути. И благодарение на това органа, който, ако имаше застой в тази област, застой означава, че мало кръвоснабдяване, лошо кръвоснабдяване, мало подвижност на лимфа, в резултат този участък плохо се почиства от шлакове. И това е като една от причини на ново образование, на хронично възпаление. Когато правят този масаж, се подобрява кръвоснабдяване, възстановява ендокринна сфера, подобрява ниво на гормона в кръвта. И като следствие ние виждаме изчезновение на миоми, кисти, фибромиоми, изчезновение на мастопатия, възстановяване на щитовидна железа. При мъже това е аденома на предстателна железа, хроничен простатит. Тези заболявания изчезват. И когато възстановявам гинекологична сфера, това се отразява и на зрение, и на чувство самореализация, и на самооценка човека. Това е също един от пути за възстановяване. Така че искам да кажа, от различни посоки няма начин как човек може да избягне от своите резултати. Также правим почистващи упражнения за почистване на черния дроб и бобрицата. Но това е без приема на медикаменты, нищо извне. Това е чрез тренировка на усещване на топлина и прохлада. По време на 10 дни човек се науча да согрява своите органи и да
и ги охлаждава. То есть да создава там леки-леки усещания, това е абсолютно лекички. Но това е влияе. Чрез усещане на топлина можна да разтваря камъни в бъбрицата, песчинки, пясъка в бъбрицата, можна да ги разтваря. Това е основно, сега говорихме за физическо въздействие. Значит, какво може да очаква от тези 10 дни? Нормализация на кръвно налягане, приблизително към 3-4 ден. Нормализация на захар в кръвта, приблизително 3-4 ден. Възстановяване на зрение идва със скоростта една диоптрия за 4 дни. Подобрение на осанка, подобрение на общо самочувствие, чрез наблюдаване за сутрешна урина, човек събира в бурканче и наблюдава там, който имал камъни в бубрицата или пясъка, или в черния дро в жълчен протоце. Той наблюдава промяна за цвета и понякога обнаружва даже в песчинки. Т.е. човек сам наблюдава как идва процес на възстановяване. Се променя цвета на кожа, цвет на белчини на очи. Такива, не, може би, незначителни неща, но по тях той може да вижда, може би без определенна там анализа, което не може да направи по време на тези 10 дни, тези промяна, как упражнение въздействие на организма. Образное упражнение, дыхательное упражнение. С помощью на този упражнение наши слушатели се научат да създава в тялото усещане за топлина и прохлада. За да усетите, подставете дланта под носа и продължавайте да дишвате свободно през носа и наблюдавайте какви усещания имате сега на дланта. На вдишване, на издишване. Ако вие сте внимателна и сега продължавате да правите, вие усетите, че на дланта на вдишване вие усещате прохлада, а на издишване топлина. Когато прочувствали, вие запоменете тези усещания и насочете внимание в област на носа и носоглотка, вече без длан. И прочувствате, че на вдишване и там се появява прохлада, на издишване и там се появява топлина. Същата принцип ние използваме, когато мислено представим, че дишам през щитовидна железа, през слънчевия сплит, през дланите, през стъпалата и през любимия орган. Любимия орган на курса ние наричам такъв орган, който преди ви наричали болен. Но сега забравяме, че за такава дума като болен. Любимия, защото си нуждава в повече внимание вашата. Сега насочим внимание в щитовидна железа, и мысленно представите, че вдышвайте прохладен воздух през щитовидна железа, а издышвайте потопъл. Вие не усетите определенно ярки усещания, но вие усетите някаква реакция, контакт с този участък. По такъв начин, постепенно с използване на образы, за топлина образ на солнце, за прохлада образ на прохладен ветрец, вие се научите да създавате реални усещания на топлина и прохлада. И това е става като масаж на органа. Защото на топлина капиляри се разтварят, се усилва процеса на кръвообращение, а на прохлада се свиват. И това е става един вътрешен масаж на органа, с който вие работаете.